Нестле. Добра храна, добър живот. Здравейте! Маги представя класическото испанско ястие паеля, а аз съм Сандра и ще я приготвя за вас. За да се приготви паелята по тази рецепта е необходимо в дълбок тиган да се загрее зехтинът и в него да се запържат за 10 на минути 400 г морски дарове, нарязани на хапки. След това се преместват в друг съд, а в мазнината, в която са се готвили, се задушават ситно нарязаните лук, чесън и червени чушки за около 5 до 7 минути. Щом леко поумекнат, се добави оризът и се бърка, докато стане прозрачен. След това се налива бялото вино и щом оризът го поеме, се добавя шафранът и литър гореща вода, в която са разтворени 2 купчета пилешки бульон Маги. Важно е бульонът да се изсипва постепенно на порции, докато оризът го поеме. Накрая се добавят грахът и морските дарове. Разбърква се добре и по желание може да се покрие с фолио и да се изпече на фурна за 10 на минути. Може да се сервира и веднага, като се полива с прясно изцеден лимонов сок. Името паеля означава тиган и в Испания е възприето това ястие често да се яде направо с лъжица от тигана.